Тази картина на царевна София Алексеевна от Илия Репин от 1879 година говори за това колко дълъг път е извървяло портретното изкуство от средните векове до днес. Днес по портретите сме усмихнати, всичко е светло и сияйно, а на заден план всичко е замъглено, за да изпъкваме. За перфектни портрети в крачка е създаден Honor 200 Pro. Снимането на лица и селфита с него е безкрайно забавление и удоволствие. Мощна комбинация от камери отговаря за улавянето на кадрите, включително и с оптично увеличение. Тук снимачният режим портрет ни посреща с опция за боке ефект, замъгляване на задния план зад лицето. Той може да се засилва или отслабва. Има цяла палитра екстри за разкрасяване на лицето. Изглаждане на кожата, изсветляване, баланс на топло и студено, увеличаване на очите, смаляване на носа, та дори и смаляване на главата. Специално създаден за този телефон е набор от майсторски портретни режими, разработени съвместно с френското фотографско студио Harcourt. Налице са яркоцветен режим, полуедноцветен режим и черно-бял, наречен класик. Всички тези екстра удобства се дължат на вградените от Honor AI функции. Благодарение на тях е възможно да се снимат и превъзходни пейзажи и смайващи макрофотографии. Най-ценната способност е балансирането на тъмните и осветените части от кадрите. Така, дори това, което е в сянка при наличието на ярко осветени участъци в кадъра, пак изглежда добре, без екстремно тъмни части и без прегаряне на светлите. Това важи както за снимките, които правим, така и за видеозаписите, а също и за автопортретите в сенчести зони. Възможността за балансиране на тъмните и светлите участъци от кадрите е полезна буквално навсякъде. И за природа, и за градове и улици, и за сгради, руини, площади, хора, животни, буквално всичко. Макрофотографията с Honor 200 Pro също е забележителна. Получават се детайлни и прецизни снимки, които ни карат да се чудим, смартфон ли имаме в ръцете си или дигитален микроскоп. И нощните снимки са превъзходни, дори когато в тях имаме насрещен източник на светлина. Нещо, което обичайно обърква фотосензорите на смартфоните. С Honor 200 Pro това не е проблем. Могат да се снимат дори чудесни кадри на нощното звездно небе. За да можем да се насладим на всичко това пълноценно и здравословно, Honor е вградил и тук цял набор от технологии за опазване на зрението. Редуцирането на синята светлина намалява смущенията на съня. Интелигентното затъмняване включва динамично регулиране на яркостта на екрана, за да облегчава напрежението за очите. Функцията за ултрависокочестотно затъмняване намалява трептенията на екрана, за да не изморява зрението. Този набор технологии неотдавна донесе на Honor сертификат според немския стандарт за очен комфорт на TÜV Rheinland и е хубаво, че щадящите здравето мерки не са запазени само за най-високия клас смартфони. И за да работи гладко всичкото това удоволствие, хардуерът в Honor 200 Pro е на безупречно ниво, с як процесор и много място за записване на нашите снимки и видеа. Остава да се насладим на портретните сесии.